Здравейте, пичове! Сега тук виждате трета победа на Сигмите, Спас. Тук... Ето, ние сме били сега, това ни е трета игра на експерт, вече можем да го бием сами. Защото аз получих едни много Сигма неща. Брат, спри да ми заемаш място. Чакай. Тук малко да намалим. Аз отивам отзаде да слагам шефа за такива, дето да отгоре. Така, ето както виждате имам златен маймун, който съм направил монипринт и е много силен. Също в неделя очаквайте стрима, ще грайндим, ще правим много неща, ще има анбоксване, може да правим и такова като giveaway, да си пишете в чата имената и да ви давам на разни неща, легендарни и такива работи. И да, опа, стана страшно. Окей, едвата го убих. Аз съм сложил шефа. Не! Това беше толкова близо. Кое? Бро, тук защо? Аз защото и съм ги апгрейднал, че идиоти. Брат, не така пред публиката. Слой публика. Той е малкия. Едовете просто ги крутят всичките. Ма ти трябва да макснеш, защото идва по един нет на 2 секунди. Трябва да макснеш мозъка. Мозъка, брат, ти знаеш мозъка колко е скъп, то последния апгрейд е 250 000. И затова не искаш да ти давам по 300 000? Да. Хора, също аз си събирам всичките джемове, вече имам около 10 000, може би дори 11. В неделя просто анбоксинга ще е грандиозен. Най-големия в България. Тя си ги апгрейднал? Кои? Картечките. Да. Ти, брат, то без картечките ние нямаше да стигнем до края. Ма босът е най-труден накрая, защото може да разрушава всичко. Да, но то едовете просто го изпукват. И моите мъни даваме. Да, и твоите мъни даваме. Просто... Имаш ли 50 000? Дай ми 50 000, за да печелим на повече корпуса. А не, 40 000, 40. Аз нямам толкова. Брат, хора, просто тошкото с мъни принт е най-опи нещото на света. Тошко африкански. Ти просто си човека, който не прави нищо, ама дава пари на всички. И ако то просто всяка игра трябва да имам по един такъв човек или двама, защото иначе просто няма как да печели. Ето Вели тук е наспамил всичките шефове, болове и просто дава на всички по 100 000 пари на секунда. Иване? Да. Ако искаш ми дай всичките си трейдни, всичките си мъни принтове и малко пари и после ще направя и после ще ти давам много повече пари, отколкото сега. Брат, ама то мъни принтовете, аз изхадих около 6000 джема да взема мъни принт. На Тошко. Какъв мъни принт? Има така, може после в лобито да ти покажа. Има един маняк, който така се едно ти енчантва работите. Чакайте да махна този звук, брат, че сигурно не ни чуват. Има един маняк, който дава така и може да отидеш и да му направиш някакси енчант на някой от кулите ти. И примерно, ето виж моите мини-гънери, виж колко място вземат, ама като ги цъкнеш и накрая на макснато бият 2 пъти повече демидж. О, пуйка! Хвания през вишния! Къде тя? Ето е тук. Ти се оправи с нея, аз тук ще апгрейдвам, че ще умрем. Ела, тук. Аз ще я пресрещна. Май ще я хвана. Не. Атака! Айде! Браво. Айде, трябва да бием. Максвам.
Максвей. Дай ми 10 000 само. Само 10 000. Не, бро, тук ще умрем. За да махна шефа. Оф, трябва да апгрейдна това ед. Трябва да апгрейдна едовете. Не, ще умрем. Трябва ми да апгрейдна едовете. Дай. Тошко. Еде, апгрейдна. Да помагам ли? Не, едовете ще се правят. Ей, то тук отзад има един тапак, който ги пуква. То, ето, виж, моите се оправят. Да, уичовете и едовете се оправят. Тостера трябва да пребия. Тостера е много гаден. Тостера е като един от най-гадните. Бро. Тъпия тостер. Так, имам само 17. Имам 7000. Давай ед. Аре бе. Бро, защо има като един ед на 5 секунди? Ние тук тостера не можем да го убием, бе, баба. Еда е замръзнат. Еда е замръзен. Не. Изгубил си всичките. Да, най-накрая, брат. На мене ми трябват малко парички тук, че... И на мене не ми достигат. Абе, аз не съм си апгрейднал тия шефовете. То аз не съм ги апгрейднал всичките. Това не съм... Това ми е максимото. Брат, хора, аз просто не мога да спра да си... Просто това... Стримът в неделя ще е грандиозен, наистина. Сигурно ще съм събрал пари за около 1000 крейта. Ако не получим митик от там, просто ще се гръмна. Аре, трябва ми още малко ще максна шефове и ще дам адски много пари. Добре. Също ще отваряме и болър крейтове, ще се да вземем народа. Имаш ли още такива, дето дават пари да ми трейднеш? Нямам. Ето моти... Не, брат, не си хаби джемовете. Така добре, защото просто като макснеш шефовете и всичко става... Нямаш идея колко... Аз почти ги максам всичките. О, не. Тия са най-гадни. Кои трябва? Да, едовете трябва да ги пукват. Сега гледай ко правя. Гледай. Ма виж какво прави, виж как го кърти. Само луча беше това, нищо друго. Аха! Бро, картечките го унищожават. Абе, я дай малко пари, че тук аз съм беден. Мерси. Хванахме пуйката. Аз я хванах, нали? Да. Хванахме я. Хванахме. Аз трябва да макса на точкото и тогава ще съм толкова богат. Ще мога да апгрейдна всичко. О, мерси. Айде, вече ставам много богат. Апгрейд, стоя. Аз трябва да максам недовете, иначе... Айде, максам. Брат, ти спаси играта. Аре, едовете вече стават непобедими. Той един ед е някъде около 100 000 кръв. Защо максимум е 394 000? Имам 400 000, това е добре. Айде, макснах всички и аз просто ще сложа едни роботи. Малко екстра. Чай, гледай. Пуф. Добре. Значи
Искаш ли да ти дам 50% от парите ми? Не. Не, Ела, всъщност, дай, виж колко. дай, защото... И къде си? Това са 50% от парите ми. Айде вече имам много повече. Маняция, довиждаме. Аре, бро. Виж тия роботи какво правят. Аз съм макс на всичките ми създания. И аз вече просто не мога да сложа нищо повече. Аз мога да сложа 3 уича и да ги максна. Не. Аз просто ще си максна шефовете. Не знам. Пак бихме. Дай след това като още 1-2 игри и после да отидем в лобито. Дай да спечелим 5 игри и после да видим дали това са 100 000. Искаш да ти дам 500 000 пари? Абе, чакай бе, защо? Имам 1 милион. Имам 1 милион. Нещо. Иван, имам 1 милион, да знаеш. Ако искаш пари, питай ме. Не искам. Аз си максвам шефовете, така че... Иване? Да? Аз ще трябва да спирам. Окей, просто в неделя ще анбоксваме всичко, което си спечелил. Добре, в неделя. Аз ще анбоксна. И после я ще свършвам клипа. Айде, чао. Чао. Изчакай да ти дам половината ми пари. Поне за нещо да ти помогна. То вече няма нужда. Искам само да победиме. Абе, чакай бе, ние май ще загубим. Опа, той стреля някаква ракета, бе. Няма. Давай в лоби. Аз ще отворя всичките крейтове, които имам. Брат, аз имам 168 000. И почти 11 000. Че да видя сколько. Абе, аз имам 2 роял крейта и 2 турки крейта. Аре, първо да отворим турки крейта. Ела в ъгъла при игрите, там където почваш игра. Само ги отварям и спирам. Имам 2 рояла. Аз имам 2 рояла. Отварям. Брат, имаш 72 000. Имаш 72 000. Ама дай си пазим. Отварям си 2 рояла. Окей. Окей. Нещо по-добро. 2 легендарки. Браво, бе. Окей, аз ще отворя моите сега. Тези какво правят? Дават пари ли? Не мисля. Окей, само едно се апгрейдна. И то не се. Окей, аре, турки крейт. Плашило. Окей. Аре, дай легендарката. Аз да отида ли да купа колкото се може повече честове за следващия епизод? Не. Брат, просто пази парите. Аре, от сега нататък дай просто в неделя да сме си събрали абсолютно всичко и да отворим сумати крейтове. Може ми да дадеш 20 000? Не. 10 000? Не. Аре, малко. За да... Ти колко имаш? 168 000. Дай да изравним на 100 000, всеки да има равни пари. Не. Имам си всичко. Окей, брат, аре да свършва това. Добре, да беше по-кратко. Айде, пичове, довиждане. Чао.